И така, здравейте, вие сте с GameboMagalo.com, аз съм Карлос и днес ще започнем с Tomb Raider, последната, която е излязла, 2013. Като за начало, нека първо да разгледаме опциите, бутони, графика, тук повече ни интересува. Високо качество, Ultra, Ultimate. Нека го оставим на високо. Допълнителните опции. Окей, ще го оставим така, както са си били. Геймплей. С или без субтитри. Хайде, ще го оставим без. Геймпад, нямаме геймпад. И така, връщаме се към основното и започваме на... ще играем на нормал. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. И така ще се постараеме по време на такива клипчета да запазим мълчание, за да може и вие да слушате за какво си говорят. Darkest moments when life flashes before us, we find something that keeps us going. Something that pushes us. И така, може би тук вече играта свършва, щом какалара си заминава. Да видим, може да ме опровергаят. Това ще е една от най-бързите игри, които сме гледали. Но не, тя все пак сплува. Ще оцелее, тъй че няма страшно, ще играем. Или все още не е оцеляла. Да, близко е до брега. Добре. До тук се справихме добре. Няма ли кой да й направи изкуствено дишане това момиче? А тия сакви са? А те явно се познават. Опа! Някой е изненада отзад. О, това е някаква странна ритуална зала, може би. Много скелети. Оп, и нас ни повдигат нагоре някъде. Все още сме с замъглен поглед. Ау! Е така, като направи, направо ми изкарва ангелите. Леле, колко е мръсна. Голяма мръсница е. Еде, Иса, няма измъкване.
Е, сега вече ще залюлееме достатъчно. Оп. Оп, още малко. Айде, последен напън, моето момиче, дай! Да. Получи се. Оп. Сега на другата страна трябва да се задвижиме. Дай, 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 още малко. Айде, последен. Айде, ще боли, но... Сега! Ало. Началото изглеждаше като по-голямо желязо. Дърпай. Дърпай, моето момиче, дърпай. Ох. И така, да се огледаме къде сме. Един вариант да останем тук и да се превърнем в това, което е долу на земята. Но... ще пробваме да избягаме от тая дупка. Очевидно тя не е в най-доброто състояние, щом толкова бързо пада. Е, има някой там. И сега на къде? Еле, ти ми кажи. Факла. Добре. Здобихме се с факла. Я по-близо, ела не сам да видим. Това жена ли е, мъж ли е? Има цици. Значи е жена. Трябва да бъдеш по-тих. Така. Бягаме да видим какво ще стане. И... нищо особено. Поне си поправихме път напреде. О! Тая гледка беше добре. Тук имаме подсказване. Какво трябва да правиме? И сега скачаме. Палиме. И чакаме да видим какво ще се случи. И сега... Добре. Поне на този етап си освободихме още пространство. Бързо! Бързо, моето момиче! Бързо, бързо, бързо! Бързо ще се срути. Ей, къв си ти, бе? Леле, леле, леле! Махай се! Гад мръсна! Бързо! Уф! Това беше на косъм. Много черепи. Така, хайде, моето момиче, давай напреде. Точно така. Опа! Леко да не се отдавиш. Хайде, почти излезе. Така. До тук добре. Трябва да намерим път. Поеме тук. Ние сме натам. Тук е задръстено. Какво правим в случая? Палиме си факлата. И след което... тук имаме две места, където да палиме. Тук. И другото е... тук. Така, това се повдигна нагоре. След което... ела тук. Падащи предмети навсякъде около нас. А там нямаме накъде. Тук нямаме нищо за взимане. Тук може да се запалиме факла. Идваме тук. Оп.
Така, обаче там няма никой. Следователно, идваме тук. Така, там вече има съндъци и разни други запалителни материали. Идваме. Палиме. И бутаме. Бам! И бързо, крий се. Това беше голяма експлозия. Добре. И само моето момиче трябва да си много бърза. Това самолет ли беше? Нямаме време обаче да се обръщаме и да гледаме. Тук не се затвори пътя. Опа, пропадаме. И сега. И сега. Ох! О! Чак ме ме заболя. Какво се случва сега тук? Оу! Това беше близо. Така. Напрежението е голямо и расте. Абе, ти пак ли си тука, бе? Оу! Този мизерник искаше да ни хване. Ние не се даваме толкова лесно, обаче. Голям скок. Стой! Факлата! Бързо! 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 Нагоре! Бързо нагоре, моето момиче! Давай, давай, давай! Ти си като пантера! И сега! Отново се измъкваме на косъм. И като всички виждаме светлината в тунела. И я достигам. Може би. Добре. Каква е мръсница. Цялата е покрита в кръв и кал. Това вече е хубава гледка. Птичките се реят из въздуха, море, кораби. И това е само началото. Може да видите дъгата тук точно покрай Tomb Raider, където минаваше името. Голяма красота, ето. А, тя дъгата всъщност май насякъде, или? Не. Ето само в тази позиция на камерата се вижда. Така, да се огледаме. Така, тук имаме самолет. Тоест, някаква част от самолет. Да, тук какво имаме? Според мен трябва да поеме ето в тази посока на там, където се виждат птичките. Но за целта ще търсиме друг път. Добре, почини си малко. Окей. Тук прикляхваме. Така върви бавно, добре. Значи. Ще трябва да се справим и с това предизвикателство. Бавно и внимателно. Оп, не на там. Арева. Стой. Дай. Оп. Бавно. Оп. Айде. Ей, момиче, ще ми изкараш ангелите. Добре. Сега е по-бързичка, по-бързо. Оп! И... Добре. До тука добре. И сега.
Бре, това ли ти е спринта, бе? Я... А, така, качвай се. Да ви има от тук гледката как е. Бурно е морето, няма смисъл сега. Поне 6-7 бала е. Заваляй дъжд. Трябва да намерим подслон. А? Интересна позиция на този самолет. Да, можеш. Оп. Сега скачаме нагоре и продължаваме. Внимавай. Оу. Така. Бързо, бързо, бързо. Бързо, докато не се е разпаднало. Оп. А, така, фащай се. О, не. Оу. Това беше на косъм. Бягай, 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 бягай. Така. И до тук добре. Измъкваме се и от тази ситуация. Така. И това препятствие е преминато. Уау! Какъв скок! Сам! Да видим какво ще открием тук. Видеокамера. Кибрид. Предавателно устройство. Радиостанция. Явно е само това. Така, да се огледаме. Нещо друго тук. Минерална вода. Така. И сега. Уу, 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 уу. Що не се фана? Лили, дили. Леле. Е, на това му се вика падане.